Ghost Gamer и днеска играеме с Емо, по-скоро с Зеймър Геймър и ще ходиме в мината. Също сме в мината. Добре. Аре, че някъде се натутка. Какво стана, бе? Я му удари. Сма само веднъж. Чай да се изкача, де. Колко си изкачаш? Удари ме веднъж. Аз ще щупа блокче. Аре, качвай се. Аз ще излезна за малко. Ето го и Трейско, брат му на Емо или както му беше името. Как ти бе? Добре, аре ще му викаме Крис, той е малък, така че не му слушате. 5 години. Да, не му слушате звезда, който играе с нас на Майнкрафт. Добре, качваме се нагоре. Чакайте само да таковаме. Добре. Ще джойна за малко да излезе. Да, така ми е. Ще дойда. Как ти беше? Добре. Зейнах Геймър 5. Чай, че му бърквам името. Много ме сложно. Аре бе, къде си бе? Чай, че се загубих някъде. Аре, къде си? Чай, изкачвам се отгоре на мината, че тук се затаковах. Пак ли заби? Не заби. Чайте си го направя на сплейт. Аре, готово. Добре. Ти коска, че там, бе? Как аз съм се качил, бе? Аз още съм долу в мината. Абе, къде си долу в мината? Аз съм по-долу от тебе, бе. Ох. Приятели, аз имам такова за изкачване. Ghost Gamer, що питаш? Питам, не може. Забрави ли го? Да. Че за първи път снимам клип с тебе. Добре. Ти преди ден вие си снимал? Не, снимал съм много пъти. Добре. Айде! Не съм ги качвал в YouTube. Защото някой ще смотани. Не ме удари, не ме удари. Не те удрям. Чай да щупа това, че си изгубя айтемите. Аз не те удрям, бе. Брат ми... Аз се изкачвам. Добре. Чакай. Нещо ще чупи, бе. Дидо. Какво чупи, бе? Аз ще ходя да увари, бе, и късмета. Приятели, Ами дай една водица, бе. това е затворено. Аз ще ви излува. Това е затворено. Абе, дай ми една водица. Къде, бе? Чакай малко. Няма ми дай една водица. Кой го е затворил? Не съм аз. Аз Аз имам само някакви... Кой го е затворил, бе? Не знам. Save the join the band again. Добре. Изкопвам ти спокойно. Аре, бе, кой ме е затворил? Чай, че клекнах. Добре, качвам се. Не, аз пък качвам се. Отивам да уварива. Люпото падна. Къде падна, бе? Гледай, брат ти да не правя пакости. Какви пакости? Може чупи нещо. Ще щупи нещо. Такова ваза? Аз забравих да си направим вази, бе. Чай. От клей, бе, шкуваш. От клей бяха. Имаше водица за мен, Иване. Водица. Не, аз ще ви лова за вас. Ако не ми дадеш... Ще ви лова за вас безпокойно, бе. Чакай, ще си направя. Чакай, За въдицата колко такова трябва? Трябва ти една пайжина. Не 3 пайжини. Не бяха две. помня. И какъв ще ни е късмета и каква риба хванахме? Дано хванеш. Рал салмон. Сета трябва да изядеш. Там май не се... Такова. Трябва да изядеш сега. Добре, сега пак ще пробваме късмет. Трябва да изядеш. Ще пробваме пак късметът ни. Добре. Изяша. За какво? Да бе. Не ме удрай! Дай ми рибата. Чай малко, ма не ме удрай! Дай ми рибата, бе. Дай ми рибата. Не бе, не ме удрай. Кажи на братия спре да ме удра. Дай ми рибата, бе. Криса, Ще убия, имам даймат меч. Ще убия, аз ти казвам. Аз ми се фърлям през терасата. Две коши. Не бе, не моля те, не дей. Какво направих? Умре ли? Не, метнах. Добре, ще си хапна. Довиждане, Немчо. Мръдни се, бе. Това не ме нахрани. Буклук. Нали? Аз имам 2 фиш. Гледаме как ги ям. Ударе, ме спиме. Не, служил съм точно, вижда се къщата. Не се вижда. Вижда се, бе. Ама малко. Добре, чай да пробваме късметът ни. Ела половин малко риба. Късметът ни да пробваме. Чакай. Хвърля отгоре, защото няма стане нищо.
Някой се лефна. Не съм аз, къде си май? Падна ли ти батерията? Шо не му фърлям, бе? Ега ти буклук. Бе, какво ще ловиш? Пясъка ли? Не му уметна, бе. Ти откъде ловиш, бе? Аз лова откъдето лова. Ти ловиш откъдето не ловиш. Погледни ме, бе, Погледни ме. Какво правиш, бе? Нищо. Аз ще хода да дункам. Ма аз те му фърла, бе. Я ми дай твоята. Я видим колко. Дай ми твоята въдица, после ще я върна. Ти моята. Какво твоята, бе? Дай ми твоята въдица. Къде е твоята? Метнах ти я, дай ми твоята. Бе, ти нямаш въдица, бе. Имах, бе, нали ти я метнах? Бе, къде си? Аз съм на петия етаж, ти си... Ти си долу, бе. Горе съм. Долу си, бе. Горе. Ти си долу, бе. Аз ти казвам, че съм горе. Виж, Ти бе. си тук с диамантени буклуци, бе. Абе, лут ли си, бе? Гледай къде Кога стигна там горе толкова... Това съм аз, бе. Как си ти, бе? Аз съм. Искам малко по-тихо, да ти изпитам. Добре. Шех да... Тихо. Току-що казах тихо. Добре. Тук няма торчове. Това беше майка Който ми. където еде. Ох! Дръж. Ти ли ми заводите се? Не, бе! Някой друг с диамантен мече. Не, някой друг с диамант. Ти, бе. Аз какъв съм, ти какъв си? Не, бе, не ме Това ти удари. ли си, бе? Не ме удари, бе. Sorry. I'm sorry. Крис изляза. Ор, бе! Това ще си спече рибка. Има въглища. Ала те легнем, бе. Няма да легам с аз. И ти затваря се от три кревата? Какво? Кой ги пи въглищата, бе? Аз. Ще му чупа главата. Един стак и три, нали? Дай го! Не викай. Ще бия. Ти лягаш, аз тук си Това е 34, не е. печем рибата. Печи си я! Печеш ти задника, сигурно. Че сега вие дали си седнал на печката. Това пак не ме нахрани. Той си чупи диамантената кирка. Това диамантена кирка. Аз ще си взема пилето. Той го взе. Не съм взел нищо. Дай ми пилето. Не съм те го взел. Аз ще хода да спа. Добре. Идвай с мене. Аз си взема сам. Да си върна сърцата, че ще потроша. Идвай. Аз съм по средата. Аз съм между двете легла. Това е средата. Аз съм по средата. Искаш да станеш. Не, бе. Не можеш. Не мога. Не, бе, ти щупи това, бе. Ай, лягай, бе. Ай, лягай, бе. Не, бе. Служи го до моето. Тук ще спас. Аз ще спа до тебе. Тапак. Япунгер. Мръдни се, бе. Какво ми седиш у мене? Абе, падаш. Не ме убиви, аз съм на 3 сърца. Кой какво сте я казва? Бе, чупи ми ли. Аз как да лягам? Сами дай. Дай ми легло. Да, бе. Нещо. Как те бия, бе? Не те бия аз, бе. Не, бе, стига. Аз Две те сърца бия, бе. съм. Добре, дай ми леглото. Сега Не. ще те бия. Не, дай ми леглото. Не, бе, ще му биеш. На едно сърце и половина съм. Да, бе. Не, бе. Ти къде си, бе? Горе съм. Къде горе? Аз не те гледам, бе. Аз гледам, че се знам. Аре, лягай, бе. Добре са. Ти легна ли? Да. Извън. След това ще стане и ти ще легнеш. Не, бе. Не ви го чупи, бе. Пробвам те. Не, бе. Малко сърца съм. Викай, добре, айде, само веднъж ще удара. Ай, стига. Ух, Падаш!
Падаш, Иван! Не бе! Добре. Лягай. Пак не си легнал! Добре, бе. Байде бе! Бай, задник. Ще те бия. Бе. Той има легнал на твой. Кой си ти, кой си ти? Не! Пак не ми възвърна сърцата. Ти на мене, виж. Аз съм гладен. Аз ще имам пилета. Абе, дай си ми едното пиленце. А? Дай ми едното. Това му отрови. А, Не трябваше да гладиш ти. я ми дай едното Какво ми си пиленце. хилиш, бе? Не бе! Загубих си айтъмите. Загубих си Ти айтъмите. не си мъртъв, бе. Загубих си айтъмите просто. На половин сърце съм. Сериозно ли? Не е сериозно. Какво направи, бе? Аз излизам от този свят. Това рео, бе. Добре, айде.